За всички е ясно, че политиците са непродажни и че са корумпирани, но може би най-големият проблем са ето тези в съдебната система, които ги защитават. Така че оставка е на тях и те са за смяна. Прогнилия съд. Оставка! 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 Трябва да бъдат съдени както нашите продажни политици, защото и те станаха богати, и те си направиха вили по язовирите, и те си направиха по 5-10 апартамента в курортите ни. Ето тези от съдебната власт, но докато всички са насочени към политиците, те си продължават и захлебват. Rodina